На среднощното заседание на депутатите трябваше да се приеме така наречената пътна карта за климатична неутралност, която урежда затварянето на тецовете в комплекса Мини Марица изток до 2038 година. Не бяха приети и промените в плана за възстановяване, част от който предвиждат 480 милиона евро инвестиции в електропреносната мрежа. Заради отсъствието на друга редакция в плана, България няма да вземе 250 милиона евро за рекултивация на терените в Мини Марица и преквалификация на миньорите. Страната ни дори може да задлъжне с до 5 милиона лева неустойки на Еврокомисията заради неспазване на уговорките с нея. Така за рекултивация остават само 1 милиард лева и то от бюджета на България. Крайната сметка сочи, че заради вчерашния провал на заседанието България ще загуби 3 милиарда евро.